втория флаг ще се развели. Да, имаме и втори клипинг пойнт. До тук той тропа точки в актива си. Да видим третия. Далече от третия клипинг пойнт. Момчил е за втория си квалификационен рън на пистата. Видяхме Kiss the Wall. Имаме взета бонус зона и първи клипинг пойнт. Да видим сега на третия клипинг пойнт къде ще отиде Момчил. Имаме взет втори клипинг. Да видим сега след излизането ще успее ли да вземе и третия клипинг пойнт. Имаме и трети клипинг пойнт за Момчил. Не виждам вашите аплодисменти. Това е един страхотно подготвен автомобил за дрифт. Много над европейското ниво. Иван Демирев има участие в много европейски състезания. Много състезатели, както някои казват, дори скучната част от дрифт състезанията е интересна. Не видяхме развят флаг на първия клипинг пойнт, обаче има втори взет клипинг пойнт и слиза от дългия десен завой, което е много атрактивно. Иван Демирев. Иван Демирев с взет първи клипинг пойнт. С взет втори клипинг пойнт. Нещо да кажете от състезанието, как се чувствате? Ангел е вече на трасето за първия си квалификационен рън. Виждаме едно примигване. И малко слана. И се опита да вземе бонус зоната. Това взема. Но остана там. Бутай! Аре бе, тази Z3 тежи 200 кила, бе. Избутайте. Бърза поправка на трасето за този квалификационен рън с M-Power мотор. Да видим флаговете, до тук няма. Завой с прекрасна скорост и ъгъл. Няма взети клипинг. Трети квалификационен рън за Ангел Харизанов. Да видим третия клипинг пойнт. Имаме взет трети клипинг пойнт. О, после има и така.
взети клипинг пойнта на Симеон Петров. Това е чудесно. Гледай се, като мине как се помести на точно с Тук къде е? Не знам, там е Дано да няма проблем в неговия автомобил. той си Неговия трети квалификационен рън. Има взет първи клипинг пойнт. Да видим сега втория флаг. До третия клипинг пойнт е добре. Взете и третия клипинг пойнт. Виждате Стефан Цанков. си го развява, не го удари. Сега ще кажа, че го е вземал. Слушай се. Излизането от бързия десен завой. Стефан Цанков, Арчи. В първата си обиколка без записани клипинг пойнтове. В дрифт средите с прякора Арчи. Стефан Цанков. Имаме първи взет клипинг пойнт и съдиите не знам дали ще кажат, че има и залог. Стефан Цанков, Арчи. И третия клипинг пойнт е отбелязан от маршала Цанков, Арчи. С един клипинг пойнт завърши третата му. Имаме първи клипинг пойнт за Даскала. Малко предобри този завой. Може би съдиите нарочно го изнервиха с това изчакване. Ще го видим след малко за втория му квалификационен рън. Огромен ъгъл на влизане в трасето. Майстерчо е по-комплексна. Нечето не има. Имаме взет трети клипинг пойнт. Очакваме го още веднъж. Тук пред нас